Оханни борове, тучни поляни, жешко слънце, пъстри носи, гайди, кавали, грънци, пищови. Сякаш век и половина назад във времето, пък е лятото на 2019-та. Жеръвна. Сбрали са се хора от близо и далеч. Да играят български хора, да попеят български песни, да се нахранят с патриотизъм. Ако се не вгледа внимателно човек, едва ли ще различи дребничкият широ на хорото. Така ситни стъпките, пръстите му така игриво подскачат я върху гадулката, я върху някое додуче. Сякаш се е родил с неравноделния ритъм, сякаш е отгледан с песните на България. За него тя е съдбовна страна, защото тук среща голямата любов на живота си. Неговата вече покойна съпруга, Нушка Ишизака. Запознали се през 1979 година, когато Широ уж за малко дошъл в България и останал пленен завинаги от Нуша и от българския фолклор. Женати ли те така влюби във всичко това, което сега изживяваш? Женати ли те запозна с българския фолклор или? Преди познах и беше интересен към български фолклор отдавна. Аз 19 нататък и вече има интерес към български фолклор и музика и танц. Много ми е интересно това влюбване как става, защото аз съм била в Япония. Изключително много харесвам японските традиции, обичаи, поведение, дух, но не мога да ги приема като мои. Ти приемаш българските като твои или? И пак от началото, също като вас, не мога да приемам всички неща, обаче постепенно, вече аз съм колко години, 50, почти половин век занимава това български фолклор и тогава вече не както първата година. И постепенно вече, сега вече разбирам български душата, какво означава, а началото изобщо още не. Какво означава българската душа? Българска душата е, аз вчера казах, обичам български народ, казах, но на българска душата е прилича на японски душата. Със съпругата си имали мечта да живеят в България и да развиват българския фолклор, защото и двамата са учили за това. Тя била певица и хореограф, а той хореограф. Но идват трудните години в края на миналия век и семейство Ишизака заживява в Токио. Там отварят школа и учат японците на български народни танци, свирят на автентични инструменти, показват значението на шевиците по българските носии. Общо взето поддържат искрата към ценностите, които ние самите бяхме позабравили в годините. За съжаление, Нуша си отива от този свят. Широ остава в Япония, но продължава да идва у нас. Нарича България райска страна. Моето бутре има български фолклор, музика, танца и костюми, колегите. И нищо не е. Мука няма. Вече мука е вече мина. Нали България 5-6 образа има така? Да. И всички различни. Да. Различни костюми, различни стилове. Стилове. Да, стилове има. Обаче България е българин. Те са българи. Да, българи. Когато провинция, всички много топло... Те посрещат. Да, топло. Има. Това е Япония също, провинцията, да. Така. Още докато била жива, жена му направили изложба с българските народни носии. Било трудно на японците да разберат така далечната и чужда култура. Шевиците, ризите, престилките. Обаче Широ и Нуша с готовност разказвали на всеки, който питал. Ти каза, че 7 години
Вече по-рядко говориш български, от как жена ти се е споминала. Да, защото кой българин, който живее в Япония, те са перфектно знае японски, си говори по-хубаво от мене. И нали, така, да. Че само японски език използва, а български език е кога? Когато има ансамбл, да. Нали, от България, тогава използва. Иначе много рядко използва. Като дойде, няма начин трябва да говори български език. Да. Иначе... А какво друго от България не можеш да забравиш никога? Както тук, български природа, това вече от тук два място има. А затова ние винаги обикара Пирински край, Лод. Аз обичам Пирин, всякъде обичам. А Пирин, Лодоки, Добруджа и така нататък. Това природата е винаги тук и тук двете има. И български народ, корени, както казате, преди 40 година, след това никога няма среща, обаче се обаче. Широ! О, здрасти, здрасти, това вече е от 50. Да. Поне веднъж годишно Широ идва в България. Гледа да съобразява пътуванията си с някой нашенски фестивал. Знае съборите в Копривщица, любим му е този в Жеравна, била и на Пирин пее. Такава, ако има фестивал, да има в Япония, вече аз съм много щастлив. Обаче не може както тук, Япония има друг закон има. Например, на огън не разрушава, пример, на гората, да. Пример, и ресторанта тук, нали, да. Прави. Това е абсолютно само България може, но Япония никога не може. Затова аз съм тук дойде. Но ако има такава фестивал, всички харесва на мен. Затова тук дойде и няма. Япония такава фестивал никъде няма. Ако беше българин, как щеше да се казваш? Как ти използваш Широ, значи Широче. Широче. Широч. Широч. Защото аз съм малко, нали? Знаеш ли кога съм колко години изглежда? На 52. Нали? Така. И всички аз съм малко и така аз съм 68. След 2 години на 70. Така че малко и нали така, затова Широче. Широче от Япония. Затова името, български имената, Широче. Широче. Виж, твоето сърце е да. Много широко, голямо е. Е, като Добруджа, искам да стане като Добруджа, нали? Искаш... Там е така нивота, така. Искаш да станеш още като... трябва да... Да разгърнеш да, така душата да, си. Да, да, да. Това е най... Това уча от България. Да разгръщаш душата си. Да, душата е така. Като хоризонт е, хоризонт. Да. Да има широко душа. Това ми харесва. Такава ли е българската душа? Широка, като хоризонта? Както природата, широка, да. Ма ти ме японска настръхваш сега. Малко, така малко. Аз искам още както българин. Иска да по-широка душа, да иска. Айде. Аз вчера видях Христо да играе добруджански танци. Много това е не само широко душа, има тук пълна енергията има. Това е здравър човек. Важното е да има емоция и душата има или стил да има. Това е най-важното. Широ, благодаря ти, че... Често трябва да дойде тук. Често, да често. Да не изгуби това български хубавото широка душа. Да. И като вас красива жена тук всякъде има, това много ми радост. Харесва ти, да. Пълни ти душата още повече. Точно така. Нали? Искам още. Благодаря ти, че тази душа голяма твоя е пълниш и с българщина. Благодаря ти, Широ. За вас е благодаря. Дарос е дисмори, перо платно бе.